армията време не се губи. В края на миналата седмица випуск Георги Стойков Раковски получи дипломите и пагоните си и днес вече са в строя. За трета поредна година първенеца на випуска избира да стартира своята кариера в авиацията, именно в авиобаза Враждебна. Това, че първенец на випуска отново е при нас, показва, че военно-транспортната авиация е едно привлекателно място. Наистина дава много възможности, дава много шансове. Но естествено и много отговорности има тук, както и навсякъде. Радваме се, разбира се. Вече, може би, за трета година получаваме по-сериозно попълнение от военното училище, което е глътка въздух. При представянето им пред строя, новите лейтенанти получиха отличителните знаци на групата и заявиха, че са готови за своята служба. Тази базата съвпада най-близко с моите очаквания за моята кариера и затова избрах нея. И самата работа по транспортната авиация, която е, самите самолети, на мен лично са ми по-привлекателни от изтребителите, затова избрах да дойда тук. От всички бази в военни бази в България, мисля, че тук са снабдени с най-много техника, най-добрата. В момента сутринта споделиха с нас, че очакват още един вид техника да дойде от КБР, което означава, че ще има много работа. Ние сме млади, здрави, жизнени и искаме да постигаме успехи, искаме да се движиме, да печелиме както и приятели, колеги, така и добро име. Мотивиращо за новото попълнение в базата беше и признанието за майор Добри Иванов, който има забележителните за днешно време 1000 часа на лед. Честно да кажа, не съм очаквал, нали, че ще ги достигна тези 1000 часа, защото аз започнах службата с едни доста трудни години, когато реално правихме по около 2-4 часа на година. Нали. И в един момент нещата се развиха доста скоротечно и някъде последните 3-4-5 години успях да достигна 1000 часа, което наистина за пилот от военно-въздушните сили се е значителна цифра. Всички са доволни от това, че се влива свежа кръв в редиците им. Млади, амбициозни и умни млади мъже, които тепърва ще доказват, че изминалите години на обучение са били само положената основа за техния професионализъм. Много съм щастлив, нали, че тези млади хора желаят да почнат службата си тук. Мисля, че това е мястото, където ще се чувстват най-добре и ще получат това, което са желали при влизането си в военно-въздушните сили. Аз ще им пожелая да продължат да бъдат така амбициозни, да се следват мечтите и да поженат доста успехи. Това решава ли някои проблеми с хората? Някои проблеми ги решава, да. Но имам и още какво да желаеме. Непрекъснато трябва да има свежа кръв. Армията е млада институция. И това, което се случва с войници на 50 години, не е много сериозно, не е мой приоритет да го коментирам. Така че имаме нужда от млада кръв, получаваме, балансираме до някъде нещата, но този процес трябва да бъде един необратим продължителен процес. Ако е кампания, нищо няма да свършим. Церемониите приключиха. За тези трима млади мъже започва ежедневието, в което всеки ден трябва да се доказваш и да изграждаш воински характер.